Молдова, айде ако обичаш. Вземи го стегни. Той е кремал малко. И, и са на коя страна трябва да бъдеш. Го, знаеш за кой кремал говоря? А он е твоя, изгнилия, дето скоро ще го няма. Не дей се държа там, като за... в Германия хванат за сламка, като удавник за сламка. Ами се оправя и си идва и обратно при Рус. Защото знаеш какво да чака и теб, нали? Моглянка, см, мълдаванка с моглянка. С Много диета ще ти направя да знаеш. И ма познаваш. Колкото и да съм ухърбавял, знаеш какво мога ти се случи, ако те видя някъде на живопак. Така че и двамата. Ти можеш да оцелееш. Защото Рус ще те вземе обратно като приятел. Знаеш какво да направиш там и с дърта гина индийска германика и с твоят изгнил предателски избягал от Рус. Кремал. Хващай ги и ги води да прехвърлят девете дяла ако все още искаш да не те да сложим на диета и далеч ръцете от преднестровието. Много далеч ръцете от преднестровието.